Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашият канал Мили Мои и в нашата нова седмична прогноза за периода от 23 септември до 29 септември. Мили Мои, тази седмица ще опитам един нов вариант на седмичната прогноза, който ще бъде следният. В това видео ще подредим енергията в работа и бизнес и любов и личен живот. Но когато прочета енергията за любов и личен живот, ще спра видеото и ще направя още едно като продължение, в което ще чета работа и бизнес като енергия, за да може да ги разграничим, който от каквото се интересува да бъде фокусиран само в тази сфера на живота си. Но искам пред мен просто да са и двете енергии във второто видео, за да мога да направя логическа връзка между личния живот и между работа и бизнес, защото това все пак не са две разделни неща. Това са неща, които се преплитат като сфери на живота ни и няма как да бъдат прочетени разделно. Затова от миналата седмица малко ми беше пусто и празно едното видео, поне аз така го усетих. Затова искам да направим по този начин две видеа, но ще подредим в първото и двете енергии, а ще четем втората енергия във втора част. Благодаря ви, мили мои, за огромния интерес към седмичните прогнози. Имат по около 4000 гледания и нагоре. Това за мен е голяма чест, голямо удоволствие и най-вече най-голямото удоволствие, когато вие ми пишете коментар, връщате се на тези видеа, за да кажете кое ви се е случило, как ви се е случило и да потвърдите енергията. С това правите услуга не само на мен, че ми потвърждавате енергията, и на всички хора, които следят каналът на Блеслав и съответно виждат, че на енергията работи. Сега, мили мои, започваме с прочита на енергията. Дай Боже тази седмица енергията да е благосклонна към нас, защото през текущата седмица, днес е петък, аз снимам видеото в петък, бих казала, че наистина енергията не беше никак добра и тази енергия един път, че не беше добра и втори път, че прекалено бавно тече, сякаш времето не минава. Много от вас ми споделиха, че се чувстват по такъв начин. Надявам се днес, силно се надявам да ви донеса добрите новини, но колкото и да се опитваме, нали, да пренебрегнем и лошите новини, когато идват към нас, ние сами ги виждаме, че в живота ни се проявяват под една или друга форма. Днес специално за случая, за да предизвикаме добрата енергия, дори съм подготвила и другата ни ръчно правена свещ, която ми е подарък. Искам да ви кажа, че аз такива свещи до сега съм нямала и наистина са уникални, миришат на различни неща, но това не е аромат, който, да кажем, изчезва, а просто в която и стая помещения да са, миришат много хубаво. Явно самите им съставки са с някакви етерични масла, може би, и е уникално. Затова и не ги паля, искам да си ги запазя така и да ми миришат на хубаво и да ни красят видеята. Така че, мили мои, подготвени сме с свещи, ангели и хубава енергия. Дай Боже, наистина да предизвикаме най-доброто в живота си през периода 23 септември, 29 септември. Започвам с подредбата. Първо на работа и бизнес ще използвам един тарот дек и после на любов и личен живот ще използвам втори тарот дек. След това ще прочетем само любов и личен живот в това видео. Нека първо да изкараме общата енергия за работа и бизнес в периода от 23 до 29 септември. Общата енергия за периода от 23 до 29 септември. Какво е посланието на енергията? Силно съм привлечена тук от едно послание. Ще видим какво ще бъде. Това ще го отворим във второто видео. Просто искам да са ми подредени. Сега да започнем с оформянето на седмицата 23-29 от понеделник до неделя, какво да очакваме в работа и бизнес. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък. Още едно разбъркване за събота и неделя.
Това ще са 28 и 29 септември, събота и неделя. Събота и неделя. Така. Който желая да чуе прогнозата за работа и бизнес, тя ще бъде в второто видео. Просто в момента подреждам енергията, за да ми е подготвена за второ видео. Така, надявам се, че ще се вижда добре. Сега, мили мои, преминаваме към седмичната енергия в любов и личен живот през съответно периода 23-29 септември. Любов и личен живот. Какво ще ни очаква в любовта и в личния живот за периода 23-29 септември? Искаме палци, енергията този път, знаете, раздуват се черното и бялото в живота. След черното нека да дойде и бялото, след препятствията да дойдат и хубавите събития за нас. От 23 до 29 септември нека да видим общата енергия в любов и личен живот. Видях я, мили мои. Така, ето тук ще я сложам. Това е енергията в любов и личен живот. Така, нека сега да видим какво правим с седмицата. Как ще се подреди енергията от 23 до 29 септември. Любов и личен живот, какво иска да ни донесе като послание енергията? Какво може да очакваме за седмицата 23-29? Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, сега още едно разбъркване, за петък, събота и неделя. Петък, събота и неделя, седмицата 23-29 септември. Петък, събота и неделя. Петък го видях. И събота и неделя. Добре. Готови сме, мили мои, смело да прочетем енергията за периода от 23 до 29 септември в любов и личен живот. Обща енергия за любов и личен живот, седмица за любов и личен живот, след което ще спра видеото и ще запиша втора част с прочит на енергията за работа и бизнес, което е първият ред. Обща енергия за работа и бизнес, работа и бизнес. Нека да започнем с общата енергия за периода 23-29 септември в любов и личен живот. Ace of Coins! Това е прекрасна енергия, мили мои! Това е енергия на стабилност. Винаги, когато ни излиза Ace of Coins, означава, че за любов и личен живот това е едно така стабилно усещане за отношенията, в които се намирате. Също така обновление, поставяне на нов период в тези отношения, вдигане на отношенията на ново, по-стабилно ниво. Също така за личния живот, при липса на достатъчно ресурси и финанси, ето това е периодът, в който нещата ще тръгнат напред. Тъй като като цяло в личния живот се отнася и това къде работим, какво работим, това означава за много хора, че през тази седмица ще имат нови възможности да започнат нова работа, нов бизнес и някакво ново начинание, което ще бъде успешно и финансово добре подкрепено.
Много хубава енергия. Най-после енергия на стабилност, енергия на заземеност, енергия на разцвет, така би го нарекла, понеже в византийския тарот, да виждате колко много зеленина имаме тук, имаме дървета, цветя, едно красиво зелено поле и слънчеви лъчи, които се спускат върху тази монета. За мен тази седмица ще имаме един вид като подкрепата на по-висша сила за това да стабилизираме личния си живот. Нека да видим понеделник. Two of Coins. Понеделник сме на кръстопът. Седим на едно място, на което не може да решим наляво ли да тръгнем или надясно да тръгнем. Two of Coins е изборът, който трябва да бъде направен. На къде да продължите в любовта или на къде да продължите в личните си дела. Взели сте си буквално трубичката с вещи и тръгвате на някъде. За някои от вас това ще бъде отпътуване за далечна дестинация, за което много дълго време сте се чудили дали да направите тази крачка, дали да направите това пътуване. Но по-скоро не толкова пътуване за удоволствие, като пътуване, което ще ви промени посоката на живота. За други ще бъде избор в любовта между два любовни интереса или дълбоки тързания. Дали това е вашия човек? Дали си струва да извървите с него пътя на живота си или на този период от живота си? Дилема. Дилема също така може да бъде и за покупка на нещо важно, понеже имайки Ace of Coins, дали това нещо, което искате да купите, ще ви донесе този стабилитет? Дали вие ще се справите с това начинание? Например, ако е да си купите къща или апартамент или някаква инвестиция по-голяма, дали вие ще се справите с това? Дали ще посрещнете разходът, който идва от това нещо? В понеделник е деня на дилемата. Трябва да се вземе решение. Нека да видим вторник. Уау! Six of Cups! Прекрасна енергия, мили мой! Във вторник Six of Cups говори за мисли за миналото, спомени за миналото, за връщане на човек от миналото, на който много сте липсвали вие, а също така е човек, който на вас много ви липсва. Това е някакъв тип комуникация между вас и човек от миналото, която комуникация идва като романтични спомени, като нещо много скъпо, като нещо много мило. Six of Cups ни говори за сдобряване. Ако ви имате конфликт с някой в личния си живот, било любовен интерес, било някой от семейството или приятели, този ден е подходящ и един вид съдбата ще ви подкрепи да си върнете стабилността в това приятелство, да имате комуникация и съответно тази карта е на много носталгия. Тази карта ни дава много мили спомени, които ще си припомните с някой. И отново не забравяйте сдобряване с човек от миналото. Крачка напред в отношенията. Прекрасна, много мила енергия. Може би за много от вас понеделник ще бъде дали да се приближите отново към този човек. Този човек за вас ли е? Какво да направите в тази ситуация? Нека да видим сряда в любовта и личния живот. Six of Staffs! Победа! Победа, мили мои! Някой идва към вас с победа, някой идва при вас. Six of Staffs говори за възобновяване на отношения, които са на вече ниво сериозен ангажимент. За тези от вас, които очакват подобно предложение, то идва към вас. Защото Six of Staffs, ако става въпрос за обвързване, винаги ни дава едно голямо да и ни дава победа над ситуациите, над обстоятелствата, над съмненията. Победа. Или вие ще отидете при някой за тази победа, някой, който ви е липсва, някой, за когото вие си казвате, това ли е пътя ми? И тогава, мили мои, вие ще отидете и ще вземете това, което искате, защото искате победа. Вие ще се борите за щастието си. За някой от вас ще бъде човек, който идва да се бори за вас. За други от вас е победа в дори съдебни дела, в нещо, за което много дълго време сте се борили. Най-после идва денят на идва ми думата на разплатата, въпреки че тази карта не е за съревнование, но идва денят на победата. За много от вас сряда ще е ден, в който вие ще спечелите някакво съдебно дело или някаква справедливост идва в живота ви и тази справедливост ще ви изпълни на 100% със щастие и радост. Да видим сряда, четвъртък в личния живот.
Night of Cups, подарък. Подарък, мили мои, идва за много от вас. Подарък или предложение. Оферта. За едни ще бъде в личния живот, за други ще бъде нещо свързано с финансовото им благополучие. Но идва към вас, мили мои, предложение. А за тези, които очакват в любовта, още в сряда се появява човекът, който иска победа с вас в любовта. Няма значение дали вие сте мъж или жена. Някой от миналото ви тази седмица идва, за да ви поиска любов, за да има победа с вас. Погледнете за каква идилия говорим. Six of Cups, човекът от миналото, издобряването. Six of Staffs, погледнете, това са шестици само, това е баланс. Имаме ли шестици, това е баланс и хармония. Връщане на баланса и хармонията след понеделник на един вид дисбаланс, когато имаме два избора. Във вторник и сряда 6-6, абсолютен и категоричен баланс с човек от миналото, който идва за вас, с предложение или подарък, с извинение. Нещо, което иска да ви поднесе този човек. Night of Cups говори за дълбока емоция, говори за споделеност, говори за... Погледнете му само физиономията. Иска прошка, иска победа, иска да е с вас този човек. За много от вас ще бъде вие да направите тази крачка към някой друг. Но нека да видим какво ще се случи напред. Петък. Count of Coins. Стабилност. Стабилност. Ето тази седмица ще усетите стабилност и в емоциите си, и стабилност като финанси. Прекрасна енергия. Count of Coins по-скоро е вашата енергия в петък, която е на една наистина укрепнала личност, която се чувства добре и емоционално, и физически, и е в хармония с живота си. За други от вас ще бъде предложение, което ще ви донесе много пари от стабилен човек, смисъл бизнесмен, предприемач, политик, някой човек свързан с правосъдието. Усещам персона, която наистина е много-много напред с нещата, която да ви предложи тази стабилност като обща енергия на седмицата, която идва в любов и личен живот. Нека да видим събота в любов и личен живот. Four of Swords, събота е време за почивка и преосмисляне на събитията от седмицата. Това ще бъде необходимата почивка, за да получите буквално просветление. На къде сега? Ще имате нужда наистина да... Много емоции ще има тази седмица. Обещавани енергията, много емоции. Тези емоции ще бъдат от една страна в началото да търсим посоката, после да приемем идващата към нас благословие под формата на човек, който идва към нас за предложение, за нещо, което иска да ни даде като оферта, за придвижване напред на едни отношения. В събота вече, знаете, когато човек е в много емоции, накрая има нужда просто да седне и да обмисли. Това ще бъде енергията на събота. Почивка. Неделя. Count of Staffs. Count of Staffs ни говори в неделя за получаване на съобщение от човек, от който вие много дълго време сте чакали. Някаква новина, някакво решение ще бъде взето. Count of Staffs ни говори и за страстен мъж, който иска да изкаже нещо към вас, иска да ви каже, че има някакъв план за отношенията си с вас. Като цяло, мили мои, тази седмица имаме много силно мъжко присъствие на мъжката енергия в седмичната прогноза. Неделя Count of Staffs, петък Count of Coins, в съответно четвъртък Night of Cups, което означава много силно мъжко присъствие, мъжка енергия през тази седмица, т.е. дамите да очакват много-много внимание. А мъжете пък ще бъдат много-много активни от тяхна страна и в това да творят в живота си финансова стабилност, и в това да споделят емоции и чувства и да планират бъдещето. Много-много хубава енергия. Аз вярвам, че тази седмица мъжете ще се движат с сила на енергията за периода от 23 до 29 септември. Изключително раздвижване ще имаме, изключително много даване. Разбирате ли, в тази седмица основната енергия е даване. Както и виждате, тук една ръчичка така подава тази монета, този пентакъл. За мен тази седмица ще е на получаване, така че отворете сърцата си за това, че
нещо, което дълго време сте чакали, идва към вас. И това ни се проявява с абсолютно всички енергии и карти. Единственото, което трябва да вземете, е решението от понеделник на къде продължавате. Защото този път ще ви отведе към изобилието и това някой да ви дава това, от което имате нужда. Излизат ни, между другото, даване на любов, даване на пари, даване на страст и посока. Уникално. Много, много хубава енергия. Това е, мили мои, седмичната енергия за 23-29 септември. Стабилност, енергията на Ace of Coins, енергията на изобилието, бих я нарекла. Сега, мили мои, продължаваме с бизнес и работа за периода 23-29. Очаквайте ме във втората част, във второто ни видео. До скоро! Blessed Love!